вижтам смисъл в това да повтарям нечия съдба. Своето място търся в света и с надежда гледам към деня. Цветни кули от пясъци строя, ала често руши ги сивота. Много малко всъщност искам аз да знам и да виждам, че чуваш моя глас. Гледам те, виж ме, слушам те, чуй ме, стигам те, ето ме. И аз съм тук, гледам те, виж ме, слушам те, чуй ме, стигам те, ето ме.